И здравейте, днес ще ви покажа как да си направите ABV почта или накратко ABV. Пишете като за начало abv.bg. Понеже аз вече съм се регистрирал, няма да ви... Ще ви покажа как да се регистрирате един вид, извинете ме. Първо трябва да си измислите име за ABV-то, примерно да кажем Assassin. Най-просто. Assassin.abv.bg. Тъй като аз вече имам. След това най-добре е да си измислите доста здрава парола. И трябва паролата ви да е сигурна до края. След това трябва да повторите паролата. Трябва да си вкарате мобилен телефон. Да си напишете цяло име, фамилия, пол, мъж или жена, няма значение, и датата на раждане. Естествено, датата на раждане няма как да сте, да кажем, 2008 и да имате ABV примерно, защото няма просто да ви позволи. И да, следващото нещо е да пълните този код, показания код тук се изписва, да пълните този код тук отдолу. И най-накрая се цъка да създаде ABV профил и вече имате ABV почта. И най-важното за ABV профилите е редовно да влизате в ABV, защото всичко, което във всички неща, които се регистрирате, сайтове, игри, трябва да се регистрирате с ABV почта или с Gmail. Ама с Gmail се регистрирате, ако играете на телефон. А тук сте с ABV. И трябва, като примерно на някои игри, трябва да си удостоверите акаунта през ABV почтата и за това ви трябва ABV. А също така в следващия видео ще ви покажа как да си направите Facebook и защо ви трябва ABV за Facebook. Това ще бъде от този клип. Благодаря ви, че бяхте с мен и чао!